Мармадюк не може да продължава така. Добре, признавам. Не е лесно. Мармадюк. Прости, маса! Мармадюк! Идва Гюле! Може би това училище не е толкова лоша идея. Всяко куче се нуждае от подходящото обучение, за да покаже потенциала си. Леле! Сигурни ли сме, че всички са кучета? Та това има два задни края. Добре, беше готино. Какво става с теб? Да не глътна дирижабъл! Задава се едно спускане! Сега, ако ме извиниш, трябва да подготвя шампионската си реч. Опа! Мармадюк от 4 ноември в кината от Профилмс.